Предаването се излъчва със съдействието на Торти Марти. Поредният епизод на Танцува самодива ще вдигне адреналина на Макс с акробатичния стил, който по неповторим начин съчетава сила и красота, физическо предизвикателство с нежността на танца. Изпълненията вълнуват публиката с усещанията за изключителност и опасност, а акробатичните елементи завладяват с лекотата и финеса на своето изпълнение. Този танцов стил включва елементи като баланс, колела, салта, фликове, въздушни и други акробатични движения, повторения на елементи в серии или на различни нива. Той безапелационно демонстрира техническата подготовка на изпълнителя и неговата възраст и се превръща в тест за способностите. Така, изявите в този стил са предизвикателство, обичано и желано от танцорите, а понякога и плашещо. С лишените от допълнителни украси костюми и семпли прически, без накити, танцорите на сцената са изчистени силуети, които по най-красив и ярък начин демонстрират силата и красотата на гъвкавите мускули, движещи се в ритъма на музиката. Акробатичният танц е различен вид акробатика, свързана с връзки от различни стилове танци. Връзките може да са от балет, може да са от модерен, джаз, няма значение, но да има връзки, които да обединяват акробатиката и тя да минава плавно, да не стои като гимнастическо упражнение, а да бъде като танц, който просто има по-сложна техника за изпълнение. Няма задължителни елементи, обикновено се взимат елементи от художествената гимнастика, от спортната гимнастика, от спортната аеробика, от балета, от абсолютно всичко, което може да бъде атрактивно и което може да се изпълни в група, в дует, в соло, няма значение какъв е вида. Въпросът е виждането на хореографа какво ще бъде. Oh.
Не се изискват някакви елементи специални. Изисква се това да прилива акробатиката с танца и в същото време да е по музика и да е артистичност на детето. Да обиграва и образ, който играе. Криси, ти от кога си паеч? Ами от много време. Колко? 2-3 месеца има ли? Ми да. Много е симпатичен твоят танц, паечето. Бързо ли го научи, затрудни ли те? Ами малко мисля, че ме затрудни, но интересен ми и го научих бързо. И прекрасен костюмът ти. Благодаря. Много си красива. Да, знам. А публиката харесва ли те? Да. А ти харесваш ли публиката? Да. Какво ще правиш по-нататъка? Не знам. А искам да те попитам за стила, за акробатичния стил на танцуване. За теб труден ли е, предизвикателство ли е и приятно ли ти е да танцуваш в него? Ами приятно ми е да танцувам, много ми харесва и ми е приятно. Измислям танците, сглобявам ги и ми помагат двама
човека, които са треньори по спортна гимнастика, майстор на спорта Бойко Джорев и треньорката по художествена гимнастика Кристияна Лиляна Владой, която е била в Румъния треньор по гимнастика и сега ние имаме щастието да е при нас. Те ми помагат с елементите, които трябва да са изчистени до съвършенство, за да може да се вкарат в музика и в образ, защото при гимнастиката е много по-лесно, когато си готов да започнеш и там има много точни определени правила. А тук просто нямаш време да мислиш. Пускаш ти музиката и ти слушаш музика и танцуваш. И трябва да се побереш в това, което е поставено. Има ли трудности в този танц? Разбира се, има. Обаче постепенно те стават и става по-лесно. Обаче. Ще споделиш ли с зрителите, които не са запознати, какви са трудностите, какво трябва да гледат, къде има опасност от грешка? Ами, навсякъде, особено в акробатиката, тя е трудна и понякога опасна. Може някоя травма да направиш и ако не спреш на време, тя ще стане по-голяма и по-голяма. Ти страхуваш ли се понякога? Разбира се, да. Казваш го сякаш, страхувам се през цялото време. Не, ама все пак се притеснявам понякога. Ваню, има ли основания за тревога, за притеснение? Еми, понякога има, защото акробатиката е трудна и на двама ни и се стараем да я усъвършенстваме. Ти имал ли си травма при тренировка или при състезание? Получавал ли си травма при акробатичен танц? Имал съм много травми, но както знаем, Кетито винаги ме успокоява и винаги ми казва, че ще се справим. Така ни се казва танцът. Заедно към върха, да се успокоя, нали? А в самата хореография на танца има ли възможност да се подкрепите, да се поддържате и наистина да бъдете заедно? Еми, чрез поглед ние си разбираме се, но комуникираме. Нещо като извънземните, обаче ние с поглед. Да, има много поддръжки, с които понякога дори някой да забрави, поглежда другия и се оправя ситуацията, ако си забравил. Но предполагам, че когато излизате на сцената, не мислите за опасността да паднете? Понякога мисля, аз поне. Мисля си, ако падна, ако не падна. А падала ли си? Да. Падала съм. Колко пъти, ама те случайно са ставали. На репетиция съм падала, ама то на репетиция е позволено. Така ли? То си е вреда на нещата. Да. Стилът е труден, да, но след време, като го минеш този период, където ти е много труден, става по-лесен. Обаче самия стил е труден. Има много акробатика
има тук там е някое движение, което да си починеш в него, но то не е достатъчно. И ма е труден. Ваню, ти какво мислиш? Еми, доста е трудничко, защото акробатиката е сложна. Даже понякога се страхуваме двамата. Иначе трудността се преодолява. Продължителността е от минута и 30 до 2.15 за солата и дуетите, а групите имат възможност до 3 да танцуват, но е много натоварващ, защото в рамките на минута и половина те трябва да изпълнят всичко, което умеят в най-добра форма, изчистено и артистично и с настроение, което е много трудно и наистина времетраенето е важно, за да могат и на финала да изглеждат добре, за да не... Да не бъдат уморени вече. Да, защото ако са уморени вече, пада веднага техническото изпълнение и настроението, всичко просто танца пропада. От тази гледна точка физическата подготовка, физическата сила на тялото на изпълнителя важна ли и по какъв начин се подготвяте? Много е важна физическата сила, защото ако нямат мускулатурата и гъвкавостта, те не могат абсолютно нищо да направят, дори да имат техника и да знаят как. И затова първо се правят упражненията за гъвкавост, упражненията за сила и след като се постигне вече някакъв резултат, който и визуално се вижда, нали, тогава започваме да работим техниката и самите упражнения. А изисква ли се специална физическа подготовка за този стил? Изисква се подготовка за сила, за издържливост. Пазите ли диети? Ми, аз да. Ми, не знам. Ти какво пазиш? Диета. Каква? Еми, на салати, на мръвка. Месо и салати те дават ли ти сила? Да, месото най-вече, защото от него се добиват мускули, стига да тренираш. Yeah.
Поставяте ли някакви изисквания към състезателите да спазват диета, да бъдат определени килограми, за да могат да бъдат вдигани или да изпълняват фигури във въздуха? Ами не, аз не им поставям условия, но те сами се усещат, че когато са качили 2-3 кила и започнат да се въртят или да скачат, се усещат как тежат и сами започват да се контролират, защото просто формата се губи. Много лесно може да се загуби. И това е много опасно, когато промениш дори височината или теглото си, и трябва наново да се изработи движението, защото то започва да се губи и децата имат нужда от непрекъснато вкарване във форма, за да могат да задържат това, което, понеже те растат непрекъснато и трябва да овладяват габаритите си непрекъснато. От тази гледна точка, може би този стил е най-подходящ и за най-мъничките, които идват в спортния клуб. Предполагам, че те са и най-гъвкави. Да, на тях им е най-лесно определено. При тях единствения проблем е, че те не могат да си обяснат защо ги боли, като правят нещо. Но вече сме намерили начин, обясняваме го и в момента, в който разбират, че всичко, което се случва, е нормално и преминава и остават без травми, което е много важно, наистина. Ако те са без травми, могат да продължат да тренират, а някоя травма може да ги сложи на място за много време и да изгубят форма. Но при малките това, като видят, че не е страшно, много бързо го постигат, защото те са много лекички и много мекички. И всъщност по много пъти могат да повтарят нещо, без да се уморят. Какви са опасностите в този стил? Да се падне, да се получи сериозна травма? Ще ви кажа само, че почти всички травми, които са получавали, те не са много, но почти всички травми са били не от танца. Те са били от невнимание, не когато са в залата, а някъде другаде, дори от ходене по улицата. Значи това, което е най-важното, че за да се пусне такъв танц на сцената, подсигуряването се получава от достатъчно усъвършенстваните движения. Ако едно дете не е готово и не му се получи от 10 пъти, всеки път движението, значи то не бива да бъде използвано. Това е подсигуряването, което треньора трябва да е готов с това. Детето да е толкова добре научено, че дори и под влияние на емоцията, дори и да падне, да не се нарани. Това се получава с страшно много тренировки. 10 от 10 твърд принцип ли е, като закон? Ами да, 10 е най-малката бройка. По принцип, за тези най-сложните акробатики трябва да има поне над 100-150 опита, които да са сполучливи, за да се сложи в танц и да се пусне на сцена. Защото когато те са на сцена, се съобразяват с
костюм, музика, образ, с големина на сцената. Всеки път е различна на височина и на ширина. И те трябва предварително да са подготвени психически да мислят за това. Значи не трябва да мислят за движенията. Костюмите и грима, какво да кажем, може би това са най-непретенциозните костюми, в смисъл, че те приличат на спортни трика в повечето случаи. Да, определено трябва да няма нещо, което да ги притеснява, за да не мислят за него, а да си мислят да им са чисти и правилни движенията, защото ако объркат техниката някое движение, може да им коства здравето. И затова по принцип им са по-изчистени костюмите и с по-малко детайли, които да не им отнемат вниманието. Но за това пък на техен фон изпъква честотата на движението и елегантността на всяко едно движение, което се прави на сцената. Те компенсират с представенето си костюма. Дори бих казала, че дуета, който игра с световната купа, те от факта, че са облечени в триколора на България, бяха толкова заредени с емоция, че това им въздействаше винаги, когато играят, им въздейства. Какво ще правите през тази година и специално в стила акробатичен танц? В този стил ще имаме определено продължение на световни чемпиони като дует с много по-атрактивна идея, която вече съм започнала да работя. И както големите вече са обработени и ще продължавам с тях, така включвам и малките, които са много напреднали и смятам, че вече ще са готови да започна да работя с тях в танц. Предаването се излъчва със съдействието на Торти Марти.